Здравейте от Център за рехабилитация Физиохелт град Варна. Аз съм Михаил и днес ще поговорим за възстановяването след скъсване на мениск. Има оперативна такава намеса, която се казва менистектомия. Има и консервативен начин на лечение. Днес ще поговорим за второто. Първо, скъсването на мениск при по-възрастните хора можем да го пишем като един дегенеративен процес, докато при по-младите всъщност това се случва след някакъв вид травматизъм, било то спортен или нещо в ежедневието. Консервативният начин на лечение всъщност е прилагането на различни видове тренировки и упражнения и днес ще се опитам да ви дам една такава примерна програма. Важно в тези тренировки е те да бъдат изградени от 3 фази, като първата фаза всъщност са някои движения, които да работят повече за обема на движение. Било то с ластици, с ръце или просто с активни движения. Се опитваме да постигнем по-голям обем на движение в коленната става. Втората фаза на тренировката всъщност са силовите натоварвания. Тук имаме много богат избор от упражнения, като може да се ползват и уреди, може да се ползват упражнения с собствено тегло, имаме клекове, напади, имаме лек прес и вече упражнения с уреди, бедрени разгъвания, сгъвания, работа за адуктори, за абдуктори, общо взето много богата гама от упражнения, имате много избор, разбира се, не трябва да прекалявате. И третата фаза всъщност от една такава лечебна тренировка, да я наречем, всъщност е фазата, в която работим за проприорецепцията или за баланса. Знаем, че работата за баланс, работата на един крак, работата с подскоци, с бягане, всъщност активира много мускулни единици, което е много полезно след една такава травма, защото колкото повече мускулатура активираме в зоната на травмата, всъщност тя повече се кръвоснабдява, а както знаем, кръвта носи своите полезни вещества и забързва оздравителния процес. Това са упражнения върху различни топки за баланс, върху различни подложки, както вече казахме, упражнения с скачане, с бягане. Общо взето много избор има и не трябва да се прекалява, значи една такава тренировка с тези 3 фази трябва да съдържа около 6, максимум 7 упражнения, като всяко едно от тях е изпълнено с определен брой серийки и повторения, стига да не се претоварва крайника и след това да няма някакви негативни симптоми. Тази програма, за да бъде ефективна и възстановяването да е пълноценно, трябва да бъде изпълнена в рамките на 12 седмици след травмата с такива тренировки, провеждани 2 или 3 пъти седмично. Естествено, това е индивидуално за всеки пациент. Едни имат малко по-така големи симптоми, други нямат толкова много болка и ограничение на движенията. Така че това може да варира доста. Ако искате да получите помощ и насоки относно тези упражнения и изграждането на вашата програма, може да ни потърсите за повече информация.